Погледнете само колко яки са тези сандалки. Бях си ги купила от Shein и забравих да ви ги покажа. Много се зарадвах, че топчетата не са високи и ще мога да ходя с тях нормално. Също така пробвах дали това ще държи или ще пада и държеше. А самите обувки се усещат удобни. Разбира се, може да има хлъзгавост, особено като има дъжд, но аз се надявам да не ми се налага да ходя по мокро. Но са наистина много сладки. Единствено вкъщи съм ги разхождала за сега и нямам търпение да ги разходя за малко по-дълго време навънка. Изкуших се и си купих сребърна чанта. Вече имам една в лилав цвят, но реших да си взема и в сребърен вариант и е наистина жестока. Ето и нарамо как изглежда. Тя е доста такава дискотечна и единствено може да се поберат телефона, едно малко портмоненце, червило и това е горе-долу. Но наистина много ме кефи. Много ми се иска да си купа такъв тип чанта, само че в по-голям вариант, но не мога да намеря. Взех си обици, които много наподобяват на Шанел обиците. Ето да ги видите по-отблизо. Наистина са страхотни. Ще сложа едната. Ето така изглежда. Много са сладки. Надявам се да ми издържат дълго време, но да видим. И това са втория чифт обици, които също наподобяват на Шанел. Сега ще ви покажа те как изглеждат. Имат силиконови такива винчета, ако мога така да ги нарека. И не харесвам да ги ползвам, честно казано, защото въпреки всичко пак успяват да ми падат обиците. И предпочитам нормален винт пред такива силикони. Ето да видите как изглежда. Просто са жестоки.